Исусе мой, недостойна съм аз пред Теб. Не заслужавам милостта, но Ти си милостив към мен. От Тебе се нуждая аз и моля, Ти ми помогни. Благослови душата ми, при себе си ме приведи. Не ме остави, Боже мой, от Тебе да се отклоня. Че враг лукави Сатана, крои погибелта моя. Не остави сърцето ми в лапите на Сатана. От него ме избави, в рай вечен Боже въведи. О, мили Боже, чуй сега молитвата на таз душа. От Твоята сила се нуждая, тя да ме води и крепи. Че той море бурно е тук, но ето, че брега си Ти. При Тебе, Боже мой, сега душата ми се утеши. И зная, Боже мой, Ти чуваш моята молба. И зная, ще помилваш мен и всичко Ти ще ми простиш. Разкая на душата ми, утеха в Теб намерила, благодаря Ти от сърце. Не ме забравяй занапред. Амин.